Здравейте! На 14 февруари с Култура БГ за едни празникът на любовта, разбира се, прекрасно, за други успения на Свети Кирил Славенобългарски, но със сигурност нямаме повод за празник, тъй като Белослава празнува 22 години на сцената с книга, нов албум, концерти и добре дошла. Добре, Заварио. Много хубав повод. Празник ни е събрал днес. Абсолютно. Да. А най-хубавото, че сме заедно. Да. След това пък ще представим стихотбирката Абсурдни времена, стихове на Маргарита Петкова и Добромир Банев. Те ще ни гостуват след малко в студиото. Ще отбележим и наградата на филма Страх, награда от Международния кинофестивал в Палм Спрингс. Асен Владимиров, продуцент на филма, ще ни гостува. Сега ще разберем какво ни приготвя днес Александра Гюзелева. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Криворазбраната цивилизация ни води към сцената на сатиричния театър. С нощното предпремиерно представление е минало с голям зрителски интерес. Тази вечер е премиерата от 19.30. Криворазбраната цивилизация толкова често използваме като нарицателно или като коментарна фраза това в ежедневието си, за да охарактеризираме нашия живот, нашето битие. Но ето сега повод, причина да видим пиесата отново 150 години след написанието и тук на сцената на сатиричния театър. Зад мен се събира част от актьорския състав, както и Николай Орумов, който е режисьор на постановката. Малко по-късно ще си поговорим с него за избора на текста и какъв спектакъл да очакваме тази вечер, както и с актьорите Кирил Ефремов и Александър Григоров. Благодаря ти от сърце. Ние си оставаме тук с Белослава да си говорим за празник. 22 години, те пък кога минаха 22 години? Те може би са и повече, но някакси... Така ли? Но сме решили, че са 22. Не, 22 са, защото тогава излезе първият албум, тогава ме срещна първият ми сингъл Между две луни с публиката. Получих от телевизия ММ, която тогава беше голямо стъпало за всички нас. Голям видател, да. Даде ни трибуна на много изпълнители, които все още крачим смело по пътя на музиката. И всъщност 2000-та година беше едно избухване на новата поп музика, което за мен беше наистина огромна страница, която поех по пътя. И защо не? Защо човек винаги, аз се замислям, толкова сме притеснителни, когато получаваме комплименти, а толкова много хилядна публика имам след гърба си, не я зарадвам наистина с едни факти, които наистина са там във времето. Да, и можем да кажем и то с най-после някакво спокойствие и удовлетворение, че това време беше хубаво. Да. Направенето беше наистина стойностно, наистина красиво. С едни от най-красивите, говоря за смисъл, за дълбочина хора в пространството на съвременната българска музика. Да, и аз много се радвам на всички, които оцеляха във времето, защото в началото, като че ли, за всеки... О, Златния Орфей! Ами да. Колко мил! Подготвили сме. Аз бяхме заедно, разбира се. Вие сте забравила. Аз съжалявам, че на вие, но няма как. Това е възпитаната форма. Когато се получи новината, че си спечелила Златния Орфей. Да, това беше една от последните години. Всъщност това беше за... Получих награда за млад изпълнител. То до тогава нямаше и такава. Аз бях все още в консерваторията. Точно бях родила Божидара. Още много неща на куп ми се случиха. И никога, наистина никога не съм си мислила, че така... Дори не съм планирала. Така във времето плавно, красиво и спокойно ще се движа по пътя на музиката, но той наистина е... Музиката наистина е властелина на сърцето ми. И не само, и някак си остана устойчиво това нещо. На фона на всичките безобразия, смея да кажа, които ни се случиха, това остана нещо то, което е хубаво. Да, но и за мен в частност, срещата ми с музиканти, първият човек, с когото записах първия си албум Улици, беше Петър Дондаков, който непосредствено след Златния Орфей ми каза: виж сега, това е друга трибуна, ти не си за тази трибуна, искаше да кажа по-масоват. Направи така, че музиката ти да се харесва на твоите приятели, да можеш да слушаш музиката, която пееш сред твоите приятели. И ако на вас ви е хубаво, вече и по-непознатите ще следват твоя път. След което, естествено, Живко Петров, моят учител и вдъхновител, с когото се срещнах и вече дълги години работим заедно, също ми каза: в авторската музика е смисъла. Като имаш идеи, бъди така добра,
да ги реализираш. Няма да пеем кавери, няма да ходим на кораби, няма да... Това е много голям урок. Да. Изключителен. И всъщност това, че имах гърба на музиканти, които ми дадоха крила, повярваха ми и ме учиха и така напътстваха, побутвайки отляво и отдясно. Така Белослава оцелява времето и има наистина своя собствен път. Да, като една... Добре, нека наречем малка, не защо трябва да е голяма, но една малка скала, в която морето се разбива и си отива на място, да, а то остава. Мащаба изобщо не е на дневен ред. Въпросът е в тежестта на пътя, в радостта, в това да спиш спокойно, също така. Както и за смисъла на хубавата, на стойностната музика, защото в момента, в който тръгнеш да се харесваш на някого извън себе си, край. Си изгубен. Край, да. Точно така. И много е трудно това, докато вие ти успя, запазването на собствения стил. Много ми ще... Не, така да си поговорим какво значи стил, деца вика, за пред нашите зрители. Колко е важно да си стилен в живота и това да си личи и на сцената. Истината е, че... Защото едно и също. Истината е, че ти сам на себе си по един и друг начин започваш да си умръзваш. Много често си досаден. Много често си кажеш, ма пак ли, аз това не го ли изпях? Аз това го написах някак. Аз това вече май го казах. Ма аз сега пея по онзи начин. Да. Да. Ама пък, като се замислиш, ако можеш да погледнеш, аз се опитвам да поглеждам и отстрани, така да разширявам спектъра, хората, които пък те обичат и те следват, те пък това искат от теб. И стилът, аз много често не мога с една дума да конкретизирам, но аз говоря от трибуната и от името на много хора, които нямат тази трибуна, ето сега, както съм тук при вас, да кажа неща за живота, които те също мислят. Аз имам своите последователи, съмишленици и хора, с които виждаме света в един цвят, в определен цвят. И аз нося отговорността за тях, така че не само за себе си, за всяка дума, за всяка фраза мелодична. Така че стилът е това да си верен на теб и на хората, с които вървиш по пътя. В тази музика, която правиш заедно с естествено тези хора, за които говорим, прекрасни, всеки един от тях заедно и по-отделно, има една драматургия. Това е много рядко срещу. Това го казвам аз, защото така ми е работно. Но наистина има драматургия. Това е като една пиеса, която върви във времето. Не случайно една от най... поне за мен хубавите песни чакат ни още. Да, всяка година. Ние всъщност всяка година по същото време. Да. Тя е именно от театрална постановка. Може би подсъзнателно това, че съм израснала в семейството на актриса като Анета Сотирова. И съм била в театъра и обожавам театъра и свалям шапка пред актьорската гилдия, защото за мен те са магиосници. Не само музикант, но актьорите там е нещо друго, магично, може би, защото не съм там, затова толкова ги обожавам. Във всяка моя песен има история, има случка, има театър, има нещо. Именно. В кавички театър. И няма да забравя първата песен в Swinging Hall. Живко стоеше на пианото отляво до мен. Правим саундчек. Както той свири едни акорди, идва в главата ми идеята за Забравих си шала. Имам първата песен, която направихме заедно. Велика. Беше Забравих си шала. Момиченцето, което стягаше бара, ми донесе тефтера си с метките кучана. И започнахме да пишем за малкия град, за чая, който се е разлял, за той си е тръгнал, пък шала е останал. И от тогава лека му пръснал звучителя тогава в Swinging Hall, се казваше: момиченце, вземи си шала, студент ли ти е? Та така, тази драматургия според мен е много важна за музиката, защото всяка музика без хубавия текст не е хубава музика и обратното. Те стават едно царство, когато работят едно за друго, и затова не напразно има песни, които никога не забравяш. Не заради мелодията, не, но заради двете взети заедно, съдържанието. Да, има едно такова. То е малко мазохистично действие, защото точно в такива случаи човек вади ужасно много от себе си. Той го вгражда, нали, като сянката, майстора, момата и тем подобни легенди, но той е абсолютно също. Вграждаш го в текста и той вече работи по една съвсем друга формула. И другото, което си мисля, е, че хора, които през годините идват след концерти, които аз съм свидетел на техните
съдбовни срещи, влюбеност, женитби. Те са се събрали, примерно, на любимата им песен е била Ангел. Или всяка година послушваме, или слушайме. Да. Аз съм и не е пяла с молба от сцената. След което идват след много години и казват ми, ние се разделихме. Или ми, аз съм нещастен, или аз съм нещастна сега. Аз знам съдбите на тези хора. И е толкова хубаво, че това, да. Една песен, една дума, едно словосъчетание е било онова, което ги е довело при мен и мен при тях. И ти си ставаш близък с огромна общност от хора, които не познаваш, което е магия, което е велико и заради което изкуството наистина е, то е безкрайно. И голяма отговорност. Ние, това отговорност е отделна, огромна тема е за отговорността в изкуството и този, който е артист на сцената. Каква отговорност има към хората, които стоят зад него? Да. Огромна тема. Но така, ние можем, трябва да си говорим, разбира се, но да кажем какво предстои, защото наистина много неща ни предстоят, свързани с тази условна 22 годишна. Да. Тя е просто е така едни... един етап, който е хубаво да бъде почетен, защото има какво да се случи в него. Сега от събота, от 21 часа каня всички в София Лайф Клуб. Всеки един концерт, който предстои тази година, е една наистина история, една един път ретроспекция отзад напред, в който разказваме с изключителните аранжименти на Живко. На сцената са Антони Рикев, Росен Захариев, Димитър Семов. Започваме една поредица от концерти. Да. Междувременно работя по въпросната книга, пиша всеки ден, си казвам, сяда и по малко, абзац по абзац. Не е лесната работа, но изключителна дисциплина, не знаех, че за така, но ще вляза. Монашеска служба, ще се служба. Да. Да, Шошо ми е казвал, сядаш с едно кафе и стоиш, докато не дойде. А пък то наистина... Така, но всъщност интересното в нея е по-скоро големия фотографски архив, който аз имам през последните 20 години, който е от много скъпи хора, мои последователи в музиката, които снимат по време на концертите, и изключителни фотосесии, всички корици, награди. Въобще това е един много хубав архив, който е много хубаво да бъде запазен по този начин. Албумът върви, стъпка Албума по много, стъпка. Да. Сега март месец ще излезе първият сингъл. Не първия. Няма да е първия, защото той отдавна работим по албума, но поредният сингъл. И мисля, че... Как го виждаме във времето? До края на годината. Добре. Има време. Той не бърза. Аз никога не бързам. Не, много правилно. Как? Да, в което време, разбира се случва и организацията, с която няма как каза, не съм съпричастна на турнето, което много ми се иска да завърши в Народния театър края на тази година. И ще стане. Въпросът е, че наистина пътят е не само творчески. Пътят е пълен с бумащина, с бюджети, с едно така доста битово общуване, което пък няма как изкуството без него. Изкуството има нужда от подкрепа, така че ще търся тази подкрепа и, както е казал народа, който търси, намира. Ами много се надявам, той и заслужено е да се намери, да се вика, чиста любов, която ни събира и на днешния ден. Човек трябва да даде каквото прецени за правилно на любимите си хора. Така е. Независимо дали са до него, на сцената или където. И по-хубаво е плюс това да даваш. Това с взимането някак си е, да, приятно е, да, мило е, но даването носи със себе си огромна философия, която е дар всеки му, който е роден с нея. Последни думи, защото, нали, 14 февруари, любовта, тя е, ние подценяваме точно покрай бумащината, покрай проблемите, покрай... Битовизма. Това дали Китай ще нападне Монголия или нещо подобно, забравяме за това нещо. Всъщност, през цялото време, говорейки и за сцената, говорейки и за музиката и за стихът, ние говорим за любов през цялото време, да си го припомняме чат пат, да не изтинем съвсем. Да си го припомняме с хубавата музика, с хубавото вино, с спокойствието и смирението на душата, която носи всеки със себе си, и като притихнем, като чели, защо ни е Коледа или празник, за да осъзнаем тази притихналост и смиреност, тя ни прави
единни. Тя ни прави да чуваш туптенето на сърцето на близкия човек или дишането, или едно на здраве, радост са хората помежду ни. Така че обичта и хубавото вино не на празно са в един ден. Аз намирам много връзка, голяма връзка в тях. А мен ако питаш, защо трябва да е всеки ден, нали, понеже... Ами за някой да, като нас да, е така. Ами да, да, точно така е. Много ти благодаря. Аз също. От сърце успех. Ще се видим още в събота, каним нашите зрители, да започнем празнуването на тази Канята прекрасна... Канята аз съм си там, няма какво. На тази 22, пак казвам, условно годишен, но те първо предстоят всичките неща прекрасни. Благодаря. Чакат ни толкова хубави дни. Именно. Връщаме се при Александър Гюзелев. Дими, ние сме на сцената на Сатиричния театър с Николай Румов, който е режисьор на Криворазбраната цивилизация, с Кирил Ефремов или с Александър Григоров, които са в много добро настроение, защото, може би, това е основната причина, с нощното предпремиерно представление е минало с голям успех и при голям зрителски интерес. На добър час на премиерата днес. Благодаря. Благодаря. Много динамичен спектакъл, както чух. 150 години след написването на пиесата на Добри Войников. Замислих колко често използваме в живота си. Ние сме се в криворазбраната цивилизация. Толкова често използваме като коментар заглавието на пиесата, че може би сме позабравили всъщност самата пиеса. Така ли е според вас? И каква е актуалността в днешно време? Според мен не сме я забравили, защото винаги има кой да ни я припомни актуалността и така сюжета да ни го припомни. През 5-6-10 години се появяват маргаридевци и ни припомнят сюжета, без да имаме голямо желание да попадаме в него, но така или иначе на нас ни се припомня и ние живеем в това, в тая пиеса. Кое всъщност, като казвате маргаридевци, ето и Кирил Ефремов, той е в ролята сега на маргариди. Вашия поглед кое, като ето, чухте какво каза Николай Румов. Еми да, точно това е, че на една цикличност от 10-12 години, той тогава идват и световните кризи, между другото, се появяват едни маргаридивци, които искат да променят нещо или да ни дадат някаква насока към Европа или към някъде другаде. И ние трябва да ги слушаме и по някакъв начин да изпълняваме тяхните инструкции. Колкото се отнася до самата пиеса, която е написана при 150 години, тя си е актуална и до днес. И затова този текст нас ни интересува и ни така вълнува. И зрителите вчера бяха доста развълнувани. И това ще си бъде актуално и след 50 години още. Така че... Александър, вие като съвсем млад актьор, отскоро в трупата, вашето усещане за този текст? Ще го хвана за ръка да не се притеснявам. Да, вече се притеснявам. Ами, моето усещане е какво да е. Аз първо съм много благодарен, че получих тая възможност да работя с тия колеги. Това е предизвикателство за младия човек, наистина, но актуалността... Тя няма как смисъл, добрите автори пишат извън времето си, извън времето, в което са живяли. Техните текстове живеят с нас и до сега, именно поради тия обстоятелства, които ние живеем в едни и същи обстоятелства. Само някак си бита леко се променя около нас. А в този смисъл, осъвременена ли е постановката? Аз по принцип мразя и не харесвам Шекспир по дънки. И ако това е разбиране за осъвременяване, не е осъвременено. Но има някои турцизми, някои архаични думи, които вече ги поизчистихме и всичко останало е такова, каквото е. Искахме да бъдем верни на автора. Не е нужно да правим някакъв мост, за да бъде той разбираем. Той е ясен и е разбираем. След нощното представление имаше много обаждания телефонни на приятели, които са гледали, и просто болезнено, страшно и страховито актуален ще се окаже този текст. Не само смешен, но и комедиен. Да. И другото, което е, че една сатира бичува нрави и порядки на едно общество, и когато
автора е уловил тези нрави и порядки и 150 години по-късно те не се променят. Вероятно, както каза Кирчо, и след 50 години, за жалост, няма да се променят. Оказа се, че криворазбраната цивилизация всъщност не е поставена на сцената на сатиричния театър. Актьори от театъра са играли в телевизионната постановка, но тази пиеса никога не е била поставена тук. Вие сте участвали къде и сте играли Маргариди, къде също? Ами в Шумен, в родния град на Добри Войников, по повод 160 години от рождението на Добри Войников, бях получил тогава покана от директорката Светла и памет Рада Спасова и режисьора на спектакъла Димитър Шарков. И аз тогава играх в този спектакъл. Беше друга реализация, беше едно друго време. Това беше 2003-та, 2004-та, преди близо 20 години. И пак звучеше толкова актуално, пак звучеше толкова силно. И пак с такъв плам и жар публиката възприемаше този спектакъл и актьорите бяхме така, това е шанс да попаднеш в такава драматургия с така написани прекрасни герои и образи, за да за всеки един актьор това е шанс, мечта. Аз няма да забравя това, че тогава аз посетих къща музей Добри Войников. Една госпожа Нора Марчева, която изнесе беседата за неговия живот и творчество и е хубаво и път революционен. Добре е нашите зрители да се запознаят и с автора, не само с неговото произведение. Аз съветвам, ще останете респектирани пред тази личност, възрожденска, голяма личност, просто голям българин, като че ли някъде остава в страни в кориците на история на българския театър, а той не е само това. Той е нещо много повече от драматург. И ученически, и в учебниците, в кориците на учебниците. Като стана дума за образи, какъв е твоя Маргариди? И Миш, какъв е? Да. Освен танцовален, да. Ами, точно той е такъв, какъвто не са всички останали в пиесата. Той внася въпросната промяна, новите тенденции, така наречени европейски. Такива има, както казахме преди малко, се появяват доста. Актьорски пасна ли ти? Ами, за мен беше предизвикателство. Не само, че е изиграно от такива актьори и Ники, и Георги Калоянчев е играл тази роля. Как да ти кажа, почувствах се за първи път извън така, извън кожата си, извън тези симпатичните, нали, разни мачовци, свалячи и така нататък, които съм имал и съм ги играл. Сега се почувствах много добре, защото все пак с Ники играл тази роля. Не само, че играл и така много наясно беше с посланието, което моя герой трябва да поднесе пред публиката. Така че съм много щастлив и съм много доволен от работата си. Надявам се представлението не само да стане хитово, а да има много дълъг живот, за да може публиката, да всяка една публика, да, тези сега, които са на 12 години, като станат на 22, да го гледат, примерно, за да може да се наслаждават на този хубав текст. Пожелавам дълъг живот, Александър. Вие като това е трета, четвърта роля тук на сцената сатиричния театър. Играете брата на Анка. Но от ваша гледна точка, какъв е спектакъла? Спектакъла е много смешен, но според мен наистина може да те накара да се замислиш. Защото цивилизацията и въобще културата, начин на възприемане на хората е въпрос на образование, въпрос на семейна среда, въпрос на натрупвания, които би следвало да не отстъпват, когато някой дойде и с ефектните си номера иска да ни заблуди. И в случая той. Добре, много ви благодаря. На добър час тази вечер, премиера. И следващия спектакъл е на 23 февруари. Предполагам, че вече няма билети за тази вечер. За тази вечер няма. За 23 почти свършват, така че с нощи също беше и последното местенце беше. На 11 март е по-следващия спектакъл. На добър час, както чухте,
голям интерес криворазбраната цивилизация тук на сцената на сатиричния театър. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. А ние си оставаме на празника на влюбаните. Съвсем условно, разбира се, но поводът е прекрасен, абсурдни времена. Нецензурирана версия, стихове на Маргарита Петкова и Добромир Банев. Те са тук при нас. Добре дошли. Добре заварили. Аз държа в себе си екземпляра, който вие четохте на премиерата. Да, затова са тези листчета. Те отбелязват стихотворенията, които прочетохме там. Точно така. Ние сега няма да четем, защото ще стане литературна сказка и ще стане неудобно. Който иска да чете, да взима. Сега да кажем, че това е така израз на вашето творческо и лично приятелство от една страна. И второ, че това е продължение. Тъй като Абсурдни времена, то беше преди около 10 години, мисля, че се появи първото издание, но не всичко беше влезло вътре. Защо? Маргарита, от вас започваме по-кавалерски. Благодаря. Моля ви. Първото издание излезе много, много рязко. Точно бяхме написали до някъде книгата и един издател веднага прояви нюх и заинтересованост и я издаде, но ние продължихме да пишеме и не можехме да се спрем. И когато излезе на следващата година и втората част, ние пак не имахме много неща вече написани. Но, както винаги казвам, с най-добро чувство към него, за някои неща той каза, не, това сега тук има разни такива неща. Затова ли е нецензурирана версия? И затова е нецензурирана. Има по-крайни такива любовни взаимоотношения, ли така да го наречем? Да, просто неговия морал се оказа доста висок за нашите неща. Ние се забавлявахме през цялото време, докато пишехме тези неща. Всички знаят в социалната мрежа, без да се познаваме. Да. Така, защото аз пишех моите неща, той неговите, но хващайки се един за друг, се получи книга, от която и двамата не се срамуваме, което е много важно. Но не може да става за срам. Винаги може да предизвикаме срам, ако речете, но не сме се събрали за това. Напротив, а ние се радваме, защото това са наистина... В ефир не. Да, точно така. Макар че... да. Но наистина е много, много интересно вашето приятелство, вашата игра, която на първо място, лирическа игра. Защо това е така, нали, господин Банев? Абсолютно това е така. Това, за което не си дадохме сметка, докато писахме книгата, е, че такава книга няма аналог. Рових се и даже в Чичко Гугъл да потърся нещо сродно и на запад, и на изток. Лично аз не открих. Характерното за тази книга е, че тя... съдържа в себе си драматургия, не случайно е поставена и на сцена. Има едноименен спектакъл, който се играе от Нона Йотова и Петър Антонов. И това е театър в ритъм, ако мога така да се израза. Затова, може би, е и толкова интересен за хората. Тя беше истински бестселър, надявам се и тази да стане. Защото във времето, когато излезе първото издание, ние бихме по продажби Дан Браун тогава. Факт. Много документи. Така че смятам, че потенциала на тази книга е още по-голям. Със сигурност, още повече, че той развива, нали, предишната истерия. Казвам го с абсолютно, защото си беше истерия. А сега това, което видях и на премиерата, също истерия. Няма какво да се лъжим. О, да. Беше просто разкъсване на дрехи, по-холивудски казано. Червен килим, да, имаше опънат. Много се радвам на хората, които дойдоха. Много хора дойдоха, имаше и известни личности, разбира се, няма които значение, не сме канили лично никого. От анонса, който бяхме отправили в социалната мрежа и в медиите, разбира се. Но аз много държа на този момент в книгата. 2013 година ние сме писали за линейки, за маски, за такива неща, които в момента са не наше ежедневие, а ежедневие на света. Така че не се смятам за пророк, нито аз, нито добри. Усещаше се намек нещо за Касандра, но все пак, да.
Не, да. Не, ти не искам. Не, изкуството там винаги е прогностично. Няма какво. Не, наистина, да. Това е така. Преди 10 години сме написали неща, които все едно са писани вчера. Това е факт. Но ти като каза за многото хора и гостите и червения килим, аз искам специално да благодаря на министъра на културата Атанас Атанасов. А, да, той чете. Който направи видеообращение към нас като автори. Адски уважително, много сме му благодарни за това внимание. Хубаво такова ли ги прочете, защото аз не съм го гледал. Прочете. Той прочете две стихотворения от книгата, но едно досега... мое, едно негово. Да, точно така. Диплома. Но досега не е имало случай министър и въобще човек от такъв ранг да поздрави поет в невъзможност да присъства лично заради COVID. Бяхме просто очаровани. Благодарим му. Абсолютно така и трябва да бъде. Ние толкова сме свикнали по някаква форма никой държавник, най-общо казано, да въобще да не се интересува от изкуството, култура, че това е някакъв прецедент. Както и разбрах, че и зам министър на културата, Ушаком Дахова е била. Да, точно така беше. Тя беше и генералният директор на БТА, уважи премиерата и отрази. Окей, разбира се. Но връщам се към този диалог. Сега, наистина няма прецедент. Аз наистина също пък потърсих преди... Няма. Това, има едно в исторически план, да кажем... Верлен и Рембо. Верлен и Рембо едно. Има Есенин Маяковски. Да свидания, да. Друг мой да свидания. Нали, с развитие. Но те са по-друга е формата. Какво означава това подаване на топката? Защото аз за Маргарита знам, в нейната дългогодишна и най-близка компания, че там има такова нещо. Има дописване на стиховете, на салфетки, нонсенсни, подаване на топката, всякакви форми. Как продължава това сега? Ами за мене беше заучено положение. Вие знаете, господин Стоянович, аз съм споделяла с вас салфетките, с които, на които с Виктор Пасков си пишехме такива неща. Добри много добре се вписа в това. Аз не знам дали той си е разменял с други дами такива. Само с една единствена, непопулярна, просто преди години така на шега казано. Но не в такъв мащаб. Но много хубаво. Аз и го пробвах отначало и той знае. Викам, това момченце, чакай сега, ще напиша в друг ритъм. И той веднага пише, защо внезапно ритъма смени. И наистина беше върховна забава. А най-интересно е, че хората, които участват, които четат и четяха и продължават да четат вашите диалози, полудяват. Ама те и до сега ни пишат, обичайте се все така. Женят ни, като ходим някъде, нали. Реално погледнато, ние не сме двойка, всеки има своя партньор в живота. Но хората искат любов. Това е най-важно. Да, това искам да кажа и аз. Понеже хората в голяма степен припознават в стихотворенията себе си, тъй като в книгата ние минаваме през абсолютно всички състояния на любовта, във всичките и форми и проявления. От чупенето на чини, хвърнането на предмети, както казваме, да полетиш върху крилете на желанието, обаче гравитацията бързо да те приземи обратно. А всеки от нас изпитва такива емоции. Няма как да не се припознае в... Не, и вие, аз съм чел предишната, нали, и то е като точно една двойка във всичките форми на взаимоотношението, като точно една кардиограма. Да. От най-високото до най-нижкото. Ами ние и двамата сме в двойки. Да. И всъщност знаем, но тъй като сега моята втора част от двойката не е поет. И няма как, нали, да станете. Да. С него сте само почини. Да, случва се. Мисълта ми е друга. Навсякъде, където ние обиколихме България, сега имаме покани и от чужбина. Хората са жадни за такава любов, идеална във всичките й проявления, която не съществува наяве. Да. Няма такава любов в съвремието. Прекалено сме забързани, прекалено сме вторачени в други неща. Абсурдни времена. Абсурдни времена, наистина, за финал. Възможно ли е така някакси... Сега ти глупавия въпрос, но обаче изключително важен. Той е, защото е много често... Може ли по някакъв начин да се върне човек към любовта, за да намери опора в нея,
да се открие, защото това всъщност е голямото предизвикателство. Любовта е на оголване пред онзи, който обичаме, да си честен изцяло във всичките си недостатъци, за да можеш в крайна сметка да продължиш наистина смисления живот, защото всичко друго е някакси безмислено. Лъжата. За мен любовта е движещата сила и не знам какво се разбира под това да се върнеш към любовта. По-скоро трябва човек да полага усилия да не, тя да не си тръгва от него и той да не си тръгва от нея, защото не става с времето и чувствата охладняват, хората се отчуждават. Да, но тя изисква някакъв компромис задължителен. Аз затова имам един израз – любовта – егоизъм за двама. Този общ егоизъм трябва да бъде запазен, за да върви всичко наред. Съгласна ли сте, Маргарита? Аз от любовта не съм си тръгвала, за да се връщам към нея. Няма как, ако си тръгнеш веднъж, после връщането е много трудно, се пазиш. Но според мен за него любовта е егоизъм за двама, а за мен любовта е работа. Там трябва да се работи също така, както в всичко друго в живота. Трябва да работиш за тези чувства. Ги поддържаш. Много ви благодаря, уважаеми зрители. Вие побързайте да си купите Абсурдни времена. Една книга, която със сигурност ще ви даде малко опора в света, който ни заобикаля. Благодаря ви. Благодарим и ние. Продължаваме напред с Гьоте институт. До 2 март може да бъде видяна видеоинсталацията «Разводът на Валентина Шар». Колко хубав преход. Започнах да правя проучвания по проекта ми «Разводът» преди около година и половина. А филмът е резултат от 3-месечна резиденция в една от най-престижните академии в Германия и Европа. За мен беше много важно да успея да я представя именно тук, в България, в Гьоте институт. Избрах заглавието на проекта да бъде «Разводът», след като вече се беше появила идеята за него. През него се опитах да представя нова концепция за времето, форма на преосмисляне, като конструирах своеобразен манифест на индивидуалното време. Опитах се и да променя общоприетата представа за време, това, което измерваме в секунди, минути и часове. Според мен тази концепция чисто физически е невъзможна и времето не тече еднакво за всички ни. В търсенето си предлагам на зрителите пътуване през времето и пространството, като отвеждам всички в природата, по поречието на Камената река на Витоша и в дълбините на морето, в застиналите мигове на горски пожар. А всичко се случва благодарение на сетивата ни. Търсех подходящи думи, с които да опиша това разделение на времето, този своеобразен развод. Иска ми се да мисля, че съм успяла да дам нова гледна точка върху времето с тази видеоинсталация. Според мен важността на времето се определя от социума, в който всички съществуваме. Ако трябва да направим съпоставка между нашия биологичен часовник и времето, което е общо прието като концепция, ще забележим, че те са взаимно изключващи се. Искам да поканя всички тук, в това пространство, да видят видеоинсталацията «Разводът», защото предлага по нещо за всеки. Не е необходимо да се гледа цялото видео. Достатъчни са само отделни фрагменти, за да се придобие цялостна представа за идеята. Надявам се посланието и концепцията за времето да достигне до по-широка публика. Here and now. Филмът «Страх» с награда от Международния кинофестивал в Палм Спрингс. Асен Владимиров, продуцентът на филма, е тук при нас. Добре дошъл и на първо място честито. Ние така в последните дни, в трудните времена, в които се намира обществото, пък и киното, разбира се, така следим с голяма радост всяка новина, която е свързана с българското кино. И ето ти «Страх», нашия претендент за Оскарите, продължава своя път, което е прекрасно. Да, така е. Все пак да кажем, че това е филм на Ивайло Христов. Има си хас. Предполагам, че повечето от зрителите знаят това. Както много фестивали, този фестивал няколко пъти беше отлаган. Това е
един от най-големите фестивали в Северна Америка, в нормалните времена имаше около 130-140 хиляди зрители. Просто огромен фестивал. И тази година беше много голям фестивал. Например, бяха поканени 35 филма, които бяха представителите на своите държави в състезанието за Оскар. Там беше и на Сорентино филма, на Фархади. На Фархади спечели няколко награда, включително и в нашата категория, която беше да свободен превод, прехвърляйки мостове през границите. Така че на една много добра компания, без да е много голяма така, награда, да кажем, почетен диплом, филма беше забелязан сред толкова много филми. Примерно беше Титан, също той спечели за актриса. Палм Спирингс на първо място е един от наистина много големите, много важни фестивали, не само Северна Америка, да, и по принцип в света. Освен това, почетен диплом съвсем не е малко отличие в тази конкуренция. Това е нещо на изключително високо ниво и само филмите и не са само те. Аз видях листа, това е наистина най-доброто от света на киното, абсолютно каймака. Да, който и един български филм се намесва между тях и е забелязан и отличен. Е, така, радостна новина за всички, които обичат безвъзмезно, деца вика, българското кино и всичките му успехи. Това е четвъртия или петия фестивал в Америка. Има и от един фестивал в Лос-Анджелес. Награда филма преди това. Уисконсин, не показвам. Минеаполис. Между другото, така стана, че филм е показван вече и на петте континента. Значи, примерно, Сао Пао, един също много голям фестивал. Има си хас. Кайро също е голям фестивал. Или в Иран, Фаджър, най-големия ирански фестивал. Така, в Дака, сега в Австралия ще бъде една селекция на европейски филми. Много сериозен интерес говори това. Да, добре се движи в Русия на някакъв фестивал. В Италия някакъв интерес. 4-5 фестивала е показан вече в Великобритания, Кембридж. Искам да кажа, че понеже някакъв наблюдавам в интернет, че върви някакъв спор за фестивални филми, за филми, които са... Е, в интернет, в цялата кинообщност, господин Владимиров, кипи този много безмислен и доста грозен спор. Да, доста грозно. Според мен едните и другите филми по някакъв начин се допълват. Сега, много трудно е да се постигне баланс. Нали, истинската история на групата Жигули е много успешен филм, да, но нима филмите на Петър Вълчанов и Кристина Грозева, които имат много малко зрители в България, не са, те ни представят на толкова фестивали по света, така че... Не, това са съвсем различни жанрове, не би трябвало въобще да се бъркат тези жанрове. Да, не борим тия зрители, защото ще стане голяма беля. Насякъде по света, плюс това... Нещата много се променят в света на киното и заради пандемията, и заради тези стриминг платформи. Между другото да кажа, че сега тръгва и страх по една от най-големите стриминг платформи. Също в Италия в момента върви на стриминг платформи. Просто се променят правилата на играта. Дори
най-големите режисьори, ако погледнете, нали, примерно в Америка, Мартин Скорсезе или такова, той ги вади директно през платформите. За един месец пуснаха филма по екраните. Така че аз искам да благодаря и на София Филм Фестивал, защото оттам филмът тръгна. Смисъл, те правят винаги в София Митингс, в рамките на София Митингс, един показ на най-новите, даже незавършените български филми. Идват представители на големи фестивали тук и там беше забелязан и получи първата така голяма награда на Black Knights в Талин, който е фестивал от категория А. Така че ето това, например, дава рамо на по някакъв начин лансира българското кино, което е задача и на фестивал, освен че показва най-доброто от българското и интернационалното кино. Да, филма Страх, сами Ивайло Христов като режисьор показва, че киното няма 19 различни страни. Това са хубави филми, които могат да бъдат гледани, могат да не бъдат гледани, могат да имат късмет да бъдат видяни със страшен интерес. Ние това не можем да го прогнозираме. Такива филми са качествени, без да бъдат артхаус, в никакъв случай. Това са ние абсолютно нормално гледаеми качествени филми. И целият този жанров разговор наистина трябва по някакъв нормален начин да се консидурира. Защото не може да се дърпа всеки. Орел, рак и щука става българското кино, а така няма да се получат нещата. Така е, българското кино по този начин печели и авторитет. Ние сме много малка нация. По принцип България е така, не е много известна на картата на света в много области. Така че тя стои по-добре на картата на света чрез фестивалите, отколкото в някои други области. И ние първа трябва да се бориме, за да получи българското кино признанието, което заслужава. Точно така. На първо място да го заслужи още повече, за да можем да бъдем спокойни и за цялата ни заобикаляща среда, защото киното е ключова част от българската култура. Искам да спомена, че разбира се, прекрасната работа на Емил Христов, между другото, попаднах на един сайт, където филма беше, Страх беше споменат, 10-те най-добри филми от визуално отношение в последните години, редом с Манк, редом с Лава. Разбира се, Светлана Янчева, която получи награда в Русия, прекрасният Майкъл Флеминг и целият актьорски състав, който е така. Освен, че Ивайло умее да работи с актьорите и страхотен кастинг прави винаги. Да. Аз много благодаря. От сърце се радвам на успехите на филма Страх. И пожелавам повече успехи на българското кино. И повече успехи конкретно за Страх. Благодаря, господин Владимиров. Тази година се навършват 40 години от основаването на хоровите състави към Националната гимназия за древни езици и култура. Всички празници и честване от календара на училището ще бъдат посветени на годишнината, а изпълнението на тропара на Свети Кирил Славенобългарски от мъжки хор на училището. Това е, разбира се, част от честванията. Това, което изпълниха момчетата, е тропара на Свети Кирил Славенобългарски. А именно на днешния ден ние почитаме, честваме и отбелязваме успението на Свети Кирил. Той е наш небесен покровител и патрон на гимназията ни, класическата гимназия в София. И като преподавател и като човек, който се занимава с изкуство, вярвам и смятам, че това е една от най-чистите, най-искрените форми и изражения, с които можем да отдадем своята почит като учители и като ученици. Вярвам,
вярвам, че наред с всички други моменти и празници, които отбелязваме на 14 февруари по традиция, Успение Кирилово има своето културно място. Защото светите братя Кирил и Методий са духовни патрони и покровители на цяла Европа. Нашите възпитаници в класическата гимназия са своеобразни наследници, следовници на делото на свети Кирил. И в днешната ситуация на пандемия съм много щастлив, че именно чрез вашето предаване ние можем да споделим тази почет и да убедим хората, да дадем примера, че наистина трябва да почитаме делото и личността на свети Кирил. Това, което може да видите, са едни прекрасни репродукции на нашите ученици от Ателие изкуство към НГДЕК, които заедно със своя преподавател госпожа Адриана Бонева всяка година по зададена тема правят съответните изложби, с които успяват също да отдадат своята почет и да представят нещо наистина вълнуващо на публиката, както в училище, така и на родители, приятели, завършили възпитаници на гимназията. Това са едни репродукции, които се правят от децата, но в същото време намират своето място. Дори аз така се впечатлявам и бих казал, че това са едни малки шедьоври на изкуството, защото те са плод на вдъхновението, те са плод на взаимодействието между учителя и ученика днес. Следват културни предложения. Let's go party. Okay. Предложенията ни за днес започват с кино и филма «Най-лошата личност на света». Режисьора Йоахим Трир. Историята ни среща с 30-годишна жена, която изпада в екзистенциална криза, докато се лута между кариерата, романтичните си избори и нежеланието за самоопределение. Виждаме на рождения и ден на ръба да зареже дългогодишния си приятел. Импулсивно посещение при потенциален нов любовник се превръща в една от най-романтичните и магически сцени. С този филм режисьора завършва своеобразната си филмова трилогия, която включва Повторение и Осло 31 август. Началото на прожекцията е в 18 часа, а мястото е дома на киното. А в Малък градски театър зад канала тази вечер може да гледате спектакъла «Недоразбраната цивилизация» или «Загадката на пирамидите», създаден по текстове от Захари Стоянов, Елин Пелин и Найден Шейтанов. Режисьорът е Еди Москов, а музиката е на Антони Дончев. Спектакълът има за цел по хумористичен и ироничен начин да представи българската народопсихология заедно с всички нейни специфики и странности, заложени още от далечното ни минало. Историята не следва точно определена линия и чрез актьорската игра се стига до крайния облик на българския типаж. Началото на спектакъл е в 19 часа. А в голямата зала на галерията на улица Оборище 5 тази вечер от 19 часа ще бъде концертът «Любовен полет. Пейзажи от живота и любовта». Програмата включва камерни, вокални и инструментални произведения от композиторите Волфганг Амадеус Моцарт, Йоханес Брамс, Сергей Прокофиев и много други. В концерта участие ще вземат трима млади изпълнители – Варта Естер Каспарян, Людмила Павлова и Ованес Каспарян. Това беше от нас за днес. Знаете къде може да гледате цялото ни предаване или части от него на BNTBG или на Facebook страницата ни. Завършваме с една от най-красивите песни на Белослава, нашата първа гостенка днес. Слушай ме. Хей, слушай ме. Колко много пъти съм те срещала на сън или наяве, аз не знам. Слушай ме, искам само да ти казвам колко мил, добър и истински си с мене всеки ден. Слушай ме, искам само да те има и в лято, и в зима, и да бъдем заедно завинаги. Слушай ме, и очите, и ръцете, и лицето, и сърцето, искам само те да са до мен. Слушай ме, слушай ме, слушай ме, слушай ме.
заставам да обичаш само мен сега. Слушай ме, искам само да те искам и да те притискам, всяка част от тялото ти знай. Слушай ме, искам само ти. Слушай, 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 слушай